Това бе една от най-силните политически идеи в историята. Нова вяра в скептичната епоха. Тя обещаваше свят на хармония и изобилие, само ако собствеността бъдеше споделена от всички и разпределена поравно. Тази идея бе наречена социализъм и се разпространяваше по-бързо от която и да е религия в историята. Тогава, само за един миг, всичко рухна. Какво се случи? В тези серии проследяваме възходът и падението на една идея, която промени света. Идея, която обещаваше рай, тук, на земята. Земен рай. Ранния 19 век донесе със себе си вяра в неограничения човешки прогрес. Старите убеждения, базирани на религия и суеверия, бяха изоставени за сметка на новите, основани на науката и рационалната мисъл. Една от тези идеи се наричаше социализъм. Здравейте, аз съм Бен Отенбърг. Добре дошли в Земен рай. Предаване на идейно. В първата част един британски реформатор създава утопичен модел край американската граница. Скоро двама германски философи преработват идеята като пророчество, твърдейки, че социализмът е съдбата на света. В началото на 20 век един руски революционер започва да изпълнява пророчеството с всякакви средства, включително и с масови убийства. Докато мирни реформатори в Европа и Северна Америка откликват съвсем различно на зова на социализма. И така, започваме от Америка. Съединените щати не са навършили още 50 години. На запад има много земя, магнит за нови заселници и нови идеи. Индиана, 1825. На брега на река Ловъж се извършва мащабен експеримент. Наречен е нова хармония и трябва да бъде общество на равенство, въвеждащо нов начин на живот и евентуално нов свят. Неговият основател е британски индустриалец на име Робърт Оуен и последователите му скоро ще измислят наименование за неговите възгледи. Социализъм. Когато Робърт Оуен пристига в Америка, той вече е известен със своите прогресивни идеи. Неговата памукова фабрика в Ню Ланарк, Шотландия, е най-известното индустриално предприятие за дните си. Той съкращава работния ден, забранява детския труд и дори осигурява болнични. Оуен не само се интересувал как работят неговите 2000 служители, но и как живеят. Всеки, който живеел на неговата земя в Атланта, трябвало да живее по неговите правила. А те били много точно определени. Колко често да изхвърлят буклука, колко пъти да се къпят, в колко часа да се прибират вечер. Не трябвало да бъдат пияни на публично място, трябвало да прекарват време с семействата си, такива неща. Образованието е ключов момент в реформите на Оуен. Вместо да карат децата на служителите си да работят, той ги кара да учат. Основа е и първото предучилище в Обединеното кралство. То било част от така наречения от него институт за формиране на характера. Оуен развива теория за човешката природа, която по-късно ще стане една от основните идеи на социализма. Тя ще се появява на повърхността отново и отново. Той смятал, че човешкият характер може да бъде моделиран и всъщност казва: от всички страни
Най-важната е, че човешкият характер се изгражда. Не е даденост. Вярвал в определящото значение на средата и смятал, че ако се започне буквално от раждането и детето се постави в по-висша среда, тогава чрез образование и освобождаване на интелекта и духа, може всъщност да се произведе перфектен характер. Той наричал това второто пришествие на истината. Смятам, че наистина е вярвал, че е втори Месия, само че не бил като Иисус, който поднасял истината само с притчи. Оуен можел да каже директно истината, защото разполагал с науката. Хората приели Оуен насериозно. Когато пристигнал в Америка през 1825, била свикана обща сесия на Конгреса, за да изслуша неговите идеи. Пред аудитория, включваща президента Джеймс Монро и новоизбрания президент Джон Куинси Адамс, Оуен обявил, че е закупил цяло село в Индиана. Там щял да продължи работата, започната в Ню Ланарк. Но този път в неговото общество щяло да цари истинско равенство. Хармония, Индиана, била основана десетилетия по-рано като комуна от друг тип – религиозна. Оуен е купил от Джордж Рап, харизматичният лидер на немска лутеранска секта, която се изселвала, за да последва едно от виденията на Рап. Те оставили 160 сгради и около 30 000 акра плодородна земя. Ако си представите Индиана по това време, тя била пустош. И по средата на пустошта се издигал красив град с тухлени и дървени къщи, великолепна кръстовидна църква в центъра на града, сред хората. Много добре замислен. Наричали го Атина на Запада по това време. На 27 април 1825 Робърт Оуен приветства 800 нетърпеливи новодошли в селото, което той прекръстил на Нова Хармония. Една определена група, интелектуалците, са привлечени специално тук. Селото скоро става център на прогресивна мисъл и експерименти. Имало образование на всички нива, от детско до образование за възрастни. Издавал се вестник. Учени по естествени науки изследвали околностите на Нова Хармония и по-далеч. Пишели книги, които да показват на хората великолепните нови видове, които намирали в Средния Запад. Преподавали за равни права за жените. Преподавали се за премахване на робството. Това се случвало през 1827-28 година. За да съвпадне с 15-та годишнина от Декларацията за независимост, през юли 1826 Оуен извършва следващата стъпка за освобождаването на човечеството. Декларацията за душевна независимост. От тук нататък, обявява той, човек е свободен от тройцата на злините, отговорни за мъката и покварата по света. Традиционната религия, конвенционалният брак и частната собственост. Последното е ключово. Идеята за премахване на частната собственост ще поддържа социализма през следващите 150 години. Мисля, че Робърт Оуен бавно и постепенно е достигнал до заключението, че индивидуалната собственост и индивидуалните блага биха подкопали възможността за създаване на ново общество. Че цялото неравенство в обществото е създадено от неравенството при притежаването на имоти, неравенството при имущества и блага. Оуен не стига до крайност да предостави собствеността си на обществото, но хората живеели там безплатно. Цялата храна се разпределяла в склада на селото. Това обаче не е най-ефикасната система.
Един член на Нова хармония на име Пол Браун пише, че дори марулите се оставяха в склада, за да ги разпределят после пак. Така се правят хиляди ненужни стъпки и накрая, когато хората ги получат, марулите са споружени и не стават за ядене. Не след дълго, много членове губят ентусиазма си за експеримента. В крайна сметка мисля, че един от проблемите в Нова хармония е, че на това място се е събрала голяма група идеалисти. Те е прекарвали много време в пълно уединение да размишляват върху идеала за перфектното общество. В крайна сметка имало много мислители и малко работещи. Работата просто не се вършила. Не минава много време и това, което процъфтявало при хората на Джордж Шарап, или се разпада, или не върши работа. След 2 години, няколко реорганизации и 7 различни конституции, великият експеримент на Оуен се проваля. На Оуен му било много трудно да признае, че имало провал в Нова хармония. И месеци наред, когато всички около него, включително и синовете му казвали, нещата се разпадат, Оуен твърдял, нещата вървят прекрасно. Но накрая не можел да продължава да настоява, защото всички си тръгвали. Затова мисля, че Оуен си намерил един вид оправдание, като обвинявал хората, дошли в Нова хармония, че са лош човешки материал за неговия експеримент. Синът на Оуен, Робърт Дейл, остава в Нова хармония след разпадането й. Той има различно мнение за експеримента на баща си. Писал е: всички кооперативни схеми, които предлагат равно заплащане, както на способните и работещите, така и на невежите и безработните, трябва да се провалят. Защото с такъв несправедлив план неизбежно ще отблъснат ценните си членове и ще задържат само немърливите, несръчните и мошениците. Въпреки провала на Нова хармония и другите по-ранни опити да се приложи социализъм, идеята продължава да поражда вълнение. Скоро 2 философи ще превърнат утопичната надежда във вяра и ще докажат, че социализмът е не само желан, но е и неизбежен. Завърнали се в Англия, Робърт Оуен и неговите последователи строят сборни места за привържениците на социализма. Наричат ги залите на науката. Всяка седмица хиляди привърженици на Оуеновия свят на нов морал се тълпели там, търсейки вдъхновение. Въпреки, че упорито настоявали, че презират религията, всяка неделя те се събирали и довеждали и семействата си. Но не наричали това служби, а срещи. Някой се изправил пред всички и започвал нещо като проповед, но те го наричали лекция. После всички пеели от специална книга с социалистически химни, само че не пеели за Бога ми за равенство и братство. През 1843 в Манчестърския сбор участва 22-годишен германски журналист и радикал на име Фридрих Енгелс. За такъв млад мъж, бунтуващ се срещу родителите си, службите били доста привлекателни. Енгелс бил голям бунтар. Мисля, че е бил типичен студент. Много се интересувал от войската. Интересувал се от спорт, обичал кръчмите, обичал жените, но бил и интелектуалец. Бил такъв тип човек, за когото веднага се разбира, че е лидер и че някой, около когото хората биха се събрали.
В Германия Енгелс се движи с радикална група и баща му отчаяно се опитва да го отдели от лошото влияние на неговите приятели. На баща му хрумва идеята да прати Фридрих в Англия, в Манчестър, където фирмата му има клон. И за негово успокоение Фридрих приема. Баща му не знае, че Фридрих и неговите радикални съмишленици са стигнали до заключението, че революцията ще започне в Англия. И Фридрих отчаяно иска да е там, за да вземе участие в действията. Вече в Манчестър Енгелс започва да пише труд, което ще стане известно изследване за английската работническа класа по време на индустриалната революция. Било е много жестока картина. Имам предвид през 40-те години на 19 век. Работниците в Англия живеели мизерен живот. Живеели в ужасна мръсотия. Работели по 16-18 часа на ден. Детският и женският труд били невероятно разпространени. Болестите били необуздани. Енгелс виждал, че работническата класа мизерства и в същото време предвиждал нещо като нейното спасение в исторически план, осигурявайки плодотворна основа за революцията. Разбирал, че работниците рано или късно ще разберат, че историята работи в тяхна полза, ще ги радикализира и тогава няма вече да се смятат за пасивни жертви на капитализма, а активно ще искат да променят нещата. Енгелс скоро започва да сътрудничи на Свят на нов морал на Оуен и други издания. Сред тях е и вестник, издаван от човек, който на времето участвал в кръга на радикални колежани в Германия. 25-годишният Карл Маркс. Маркс започнал много рано, бил много обаятелен. Притежавал суров стил и бил отличен теоретик. Където другите виждали смисъл, той виждал смисъл в смисъла, зад мисълта и по-голям смисъл. Колегите му го гледали удивени и казвали: той е великият ум, който може всичко да измисли. Маркс не се интересува от идеите на своите колеги. Но една статия на Енгелс привлича вниманието му. Двамата започват да си пишат, а през лятото на 1844 се срещат в Париж. Това поставя началото на най-интелектуалното плодотворно партньорство в историята. Маркс бил пророк. Личността и природата му го правили пламенна и харизматична фигура, а Енгелс искал да се различи от това. Но ранната му работа и изследвания осигуряват всъщност голяма част от основата, върху която е изграден марксизмът. Енгелс, разбира се, също подкрепя Маркс не само в работата му, но и финансово и психологически, така че без Енгелс марксизмът нямаше да съществува. През януари 1848 студенти и работници излизат по улиците в Палермо. До февруари бунтът стига до Париж. Скоро около 50 въстани обхващат Европа от Русия до Ла-Манша. Марк и Енгелс се прибират в Германия, за да отидат на барикадите. Току-що са завършили платформа за работническите организации в Лондон. Памфлетът скоро ще стане известен като комунистически манифест. Появата му вечно ще се свързва с революцията и ще прибави към нея още мистицизъм. Скоро светът ще научи основната предпоставка, за която говори марксизмът, че историята на всички съществували някога общества е история на класовата борба. За Маркс и Енгелс същността на капиталистическата система била експлоатацията. Според тях работниците създавали нещата, продуктите, които са произвеждали във фабриките, но капиталистите заграбвали повечето печалба.
Говорили за средства за производство, марксистския термин за машините, за фабриките и всичко, което може да се притежава. Било ужасно несправедливо и единственият начин да се поправи било работниците да се обединят и да отнемат фабриките от капиталистите, за да получават пълната печалба от продуктите, които създавали сами. Комунистическият манифест предсказал, че докато капитализмът прогресира, работническата класа ще стане толкова многобройна и бедна, че революцията ще е неизбежна. Резултатът ще е социализъм, нова държава на пролетарите, където хората ще дават според способностите си и ще получават според нуждите си. След време, управлението ще стане ненужно и ще даде път на ново бездържавно общество, което Маркс и Енгелс наричат комунизъм. Маркс и Енгелс казват: не се тревожете каквото и да ви се случи. Колкото и беден да е животът ви, колкото и отчаяни да са политическите ви искания, историята неизбежно върви към развръзка. И това дало на марксизма невероятната му сила. Много социалисти повярвали. Комунистическият манифест се превърнал в един от най-влиятелните памфлети, публикувани някога, преведен на всеки официален език в Европа до края на века. Но манифестът бил само резюме. Маркс скоро започнал да работи по труд, в който да изложи теорията на социализма. През 1851 Маркс пише на Енгелс, че се надява да приключи до 5 седмици. Но 5 седмици станали 5 години, а после още и още 5. През цялото време Маркс зависел почти изцяло от финансовата подкрепа на Енгелс. Единственият път, когато Маркс работил истинска работа, било като кореспондент на вестник Ню Йорк Трибюн. Но той не знаел английски и не можел сам да си пише статиите. Енгелс знаел английски и затова пишел статиите му няколко години, докато той усъвършенства английския си до степен да може да ги пише сам. Около 20 години били нужни на Маркс да завърши шедьовъра си. През 1867 първият том на Капитала бил напълно завършен. Очаквали се още томове. Книгата скоро е провъзгласена за пробив на политическата и икономическа мисъл. За научните кръгове по това време да уточним, че говорим все пак за 19 век, Маркс е постигнал, поне според много социалисти, това, което Дарвин е постигнал в биологията. Той разкрил развитието на икономическите закони, които работят при капитализма. И в този смисъл е разкрил двигателя на историята – икономическото развитие. На Маркс дължим и икономическото виждане за историята, при което хората са актьори в пиеса, където икономическите сили са от първостепенно значение. И класите, а не индивидите, са двигателната сила на историята. Енгелс надживява Маркс с 12 години. До голяма степен заради работата си в средства за масова комуникация, марксизмът се разпространил в Германия и в цяла Европа. По времето, когато Енгелс умира през 1895, много от най-прозорливите социалисти започват да забелязват пукнатина в марксистката доктрина. Към края на 19 век теорията на марксизма съществува от около 50 години, но не се осъществява. Работниците не обедняват и не стават революционери. На този етап има някакъв избор. Можете да кажете: аз съм за работниците, да зарежем революцията, ще опитаме да подобрим нещата стъпка по стъпка. Или да кажете: аз съм за революция, тя ще ни донесе славно ново общество и ако работниците не направят революцията, ще намерим кой друг да я вдигне. В залеза на 19 век две много различни личности защитават всяко едно от горните мнения. Това разцепва движението на две. Бързия
възход на социализма в Германия изплашил управниците. През 1878 канцлерът Ото фон Бисмарк забранил всякакви социалистически дейности и много членове на социал-демократическата партия напуснали страната. Сред тях бил млад банков чиновник на име Едуард Бернщайн, който скоро станал редактор на нелегалния вестник на партията. Първо в Швейцария, после в Лондон. Когато Владимир бил на 17, по-големият му брат Саша бил екзекутиран за заговор за убийство на цар Александър III. Това поставило началото на собствения му революционен път. След като влиза в университета, участва в демонстрация, която не е политическа, а насочена срещу някои правила в университета. Когато е арестуван и откриват, че е по-малкият брат на екзекутиран терорист, е изключен от университета, а е бил отличен студент и прекарва няколко години без да прави нищо. Владимир е заточен в семейното селско имение. Там започва да поглъща купищата радикална литература, която останала от екзекутирания му брат. Чете различни руски революционери, чете Карл Маркс и стига до извода, че е толкова важно, колкото е смятал и брат му, да се създаде социалистическа система в Русия. Че революционерите трябва да се научат да се каляват, да се превърнат в герои, които ще дадат всичко свое за спасението на Русия. Нещо като стореното от брат му. Радикалната дейност на Владимир му докарва още по-големи неприятности с закона. Когато чува за публикациите на Бернщайн около десетилетие по-късно, той пак е изгнаник. Този път в Сибир. Животът му сега има една единствена цел – революция. Ленин бил човек, който често изпадал в ярост. Такъв бил характерът му. Побеснял заради Бернщайн, но за разлика от много други, осъзнавал, че Бернщайн е прав, че пролетариите няма да станат революционери. Когато Ленин се върнал от изгнание, по-малкият му брат го посрещнал на гарата. Дмитрий Улянов по-късно си спомня първите думи на брат си. Нуждата да се опровергае Бернщайн. Ленин скоро издигнал радикално различна идея за това какво да се прави, ако работниците не вдигнат революция. Ленин много рано развива това, което бих нарекла политика, базирана на липса на доверие. Ако не можеш да вярваш, че работниците ще вдигнат революция, на кого можеш да вярваш? А Ленин казва, че единствените хора, на които непрекъснато можеш да вярваш, са професионални революционери като него и които ще вдигнат революция в името на народа. Всъщност Ленин казва: подяволите работниците, революцията е всичко. Само че не е бил толкова прям. Не е казал подяволите работниците, казал е: трябва да открием авангарда на работниците, на пролетарията. И това сме аз и моите другари. Ние ще вдигнем революция за работниците. За Ленин това било повече от теория. През 1900 той заминава за Европа, за да основе нелегален вестник Искра, за да започне ново революционно движение в Русия. През лятото на 1914, 15 години мир в Европа завършват с кървав край. Скоро целият континент е затънал в яростен конфликт, невиждан досега от света. Първата световна война засяга особено тежко Русия. Има срив в транспорта. Има инфлация. А в северните градове, особено в столицата Санкт-Петербург, силен недостиг на храна и гориво. Зимата била много сурова. В началото на 1917 царският режим губел почва. Докато руските войски се биели с Германия на запад, в страната се разпространявали стачки и протести. Тогава в Петроград една група войници вдига бунт. Това било началото на така наречената февруарска революция.
За да предотврати такива бунтове на фронта, царят абдикира от трона. Властта попада в ръцете на либерално временно правителство. Хаосът и анархията се разпространили много бързо в Русия след февруарската революция, след като императорът абдикира. Земята е заграбена от селяните. Малките села обявяват независимост и шият знамена. Представете си, че връзките, които свързват, лепилото, което държи едно общество сплотено, страх, лоялност, традиция, някак си се стопяват и изчезват и Русия се разпада на дребни парченца. Много руски социалисти приветстват новото либерално правителство, но не и Ленин. Той е живел в изгнание в Европа през последните 15 години. Понякога пътувал дегизиран. През това време е работил много да укрепи и въоръжи нова партия в Русия – болшевиките. Дори е заповядвал банкови обири и изнудване, за да финансира партийните дейности. Сега вижда шанса, който е чакал. Болшевиките нападат на 25 октомври 1917. Това е по-късно направена съветска възстановка, как хората на Ленин щурмуват Зимния дворец в Санкт-Петербург. Всъщност, революцията не е така драматична. Временното правителство се предава без много кръв. Мнозина не очакват новия режим да остане на власт по-дълго от временното правителство. Когато Ленин и болшевиките завземат властта, те са малцинство. И почти веднага Русия и болшевишкия режим са въвлечени в гражданска война, която печелят с военна сила. Но също и защото болшевиките много успешно използват пропагандата, за да спечелят това, което днес наричаме сърцата и умовете на руснаците. С плакати, брошури и речи, Ленин се опитва да внуши на руснаците кои са враговете на народа и кои са спасителите му. Но Ленин не спира само с пропаганда. Враговете на народа са набелязани за наказание, включително свещеници, богати селяни и политически опоненти. Ленин започва с Николай II, последният цар, властвал в Русия. Той, жена му, 5 му деца, лекарят им и слугите им са убити. Телата им са нарязани и изгорени, а останките са закопани в шахта, открита едва наскоро. После през август 1918 революционер, който смята, че Ленин е предал руснаците, стреля 2 пъти по него, ранява го почти фатално, при което Ленин и шайката му решават да сеят червен терор. Било е нещо ужасно. Хората били изваждани от затворите, където били политически затворници, които никога не са се опитвали или правили нещо срещу болшевиките и били вкупом разстрелвани. Много други се оказали осъдени в принудителни трудови лагери. При Йосиф Сталин системата става известна като ГУЛАГ. Част от червения терор било събиране на всички опозиционни членове в концентрационни лагери извън големите градове. Това били първите лагери, оттам се развива цялата система ГУЛАГ. Те са нещо като предшественик на това, което се появява по времето на Сталин. Царят е обвиняван, че е тиранин, защото екзекутира шепа воинстващи радикали. При Ленин и последователите му милиони умират в ръцете на държавата.
Трудно е да се изчисли колко души са загинали през системата на Ленин и после през Сталин. Имало толкова много начини да умреш. Хора умирали в лагери, хора умирали, защото били разстрелвани в горите, умирали, защото били депортирани, умирали от изкуствено наложен глад. Започнем ли да събираме цифрите, се получава статистика в областта на десетки милиони. Ленин като цяло не разбира природата на човека. Той вярва, както другите, че чрез образование и закони може да накараш хората да не искат да притежават. Създаваш ново човешко същество. Съществуващата човешка раса е толкова гнила, че да ги убиваш всъщност е прогресивно. След терор и война, Ленин изгражда невиждана до тогава правителствена система. Руската главна индустрия, банките и църквите са напълно разрушени. Замества ги една единствена институция – партията. Повечето от болшевиките нямат опит в бизнеса или администрацията, но правят план да управляват страната с петата по големина икономика и третото по брой население в света. Резултатите са твърде далеч от земен рай. До 1920 до някаква степен може да се каже, че вече няма гражданско общество и цивилизация. Има масов глад. Индустрията е срината. Железниците не работят. Икономиката се разпада. Хората се връщат към най-примитивния вид размяна. Има висока смъртност. Било е кошмар. Русия вече официално е съюз на съветските социалистически републики. Болшевиките се наричат комунисти. Терминът отдавна е взаимно заменяем със социализъм. Но приема съвсем ново значение, когато Ленин къса всички връзки с социалистите от останалия свят и образува ново интернационално движение. Той има големи планове за своята революция. Ленин неведнъж е казвал, че никога не е смятал, че революцията трябва да остане само в Русия. Не, тя трябва да се разпространи. Трябва да достигне до индустриалните страни на Запад. Най-напред Германия, Великобритания, после Щатите и така нататък. В марксистката схема най-напред трябва да се промени най-напредналата капиталистическа страна. Това били Съединените американски щати. Но по ирония на съдбата, социализмът никога не достига такава популярност в Америка, каквато има във всички други страни. Защото основните му поддръжници или предполагаеми такива, работническата класа, синдикатите, никога не го приемат. Борят се с него известно време и после го отхвърлят. В Америка разривът между търговските съюзи и социалистите става в самото начало на организираното работническо движение в края на 19 век. Подклаждано от Маркс и Енгелс, работническото движение в Европа набира сила. И повечето приемат социализма като ръководна философия. И в Америка работниците се организират, но избират друг път. Водени от премия работник на име Самуел Гомпърс. Иронията тук е, че сам Гомпърс е марксист, който основава антимарксистски търговски съюз. Гомпърс е роден в бедно семейство в Лондон и се премества в Щатите като тинейджър. Научава се да прави пури и през цялото време е социалист. Чете Маркс, чете Енгелс, чете други класици на европейския социализъм и вярва, че най-добрият начин да се организират работниците, за да поискат еманципацията си, най-добрият начин да се постигне социализъм е да се подсилят самите търговски съюзи. Гомпърс отхвърля идеята, че работниците се нуждаят от радикални интелектуалци, за да постигнат целите си.
Видях, че подобрението за работника трябва да дойде най-вече от работника, пише той. Видях опасността от съюз с интелектуалци, които не разбират, че експериментите с работническото движение са експерименти с човешкия живот. Гомбърс и последователите му са за нещо наречено чист профсъюз. Означава използване на стачки и бойкоти, за да се борят за по-добра заплата, а не на политически действия за създаване на цяла нова система. През 1886 Гомбърс помага да се основе Американската федерация на труда, обединявайки различни профсъюзи из страната. Като нейн пръв президент, заплатата му е по-малка, отколкото печели, докато свива пури. Водачеството му на американските работници ще се оспорва от социалисти в и извън федерацията. През 1901 някои от тези социалисти се събират и образуват Американска социалистическа партия. На върха е съперникът му, железничарят Юджин Депс. Депс е впечатляваща фигура, защото един от постоянните кандидати за президент и е по-популярен от самата партия. Кандидатира се за президент 5 пъти като кандидат на Социалистическата партия. Достига най-много 6% от гласовете през 1912 година, но е страшно популярна, харизматична личност. Много повече, отколкото Гомбърс. Първоначално Гомбърс се надява да работят заедно с Депс, но накрая нарича Депс апостол на провала. Участва в утопичната социалистическа програма. После в Западния работнически профсъюз, после в Американската федерация на труда, после в Съюза на индустриалните работници. Гомбърс вижда, че всеки опит да се организира съпернически съюз помага на работодателите. Така всъщност профсъюзите се борят един с друг. През 1903 Американската федерация на труда представлява повече от половин милион членове и става значителна сила. На конгреса от тази година Гомбърс се разделя завинаги с предишните си съюзници. Искам да ви кажа, социалисти, казва той, че изучих философията ви. Внимателно следях доктрините ви 30 години. Работих с много от вас. Искам да ви кажа, че съм изцяло несъгласен с философията ви. Икономически сте нестабилни, социално грешите, индустриално не сте възможни. Въпреки противопоставянето на Гомбърс, Социалистическата партия набира сила. Изненадващо е подкрепена повече от фермерите, отколкото от работниците в индустрията. Един от най-големите центрове е Оклахома. Юджин Депс печели повече от 16% от президентския вод там през 1912. Но влизането на Америка във Втората световна е повратна точка за партията. Във Втората световна социалистите в тази държава по света трябва да решат: ще подкрепят ли нациите си във войната или ще подкрепят международното социалистическо братство и ще противопоставят войната на работниците срещу други работници. Американската социалистическа партия, за разлика от европейските, решава да се противопостави на правителството и на войната. Повечето членове на профсъюза с лидер Гомбърс подкрепят войната. По-умерените социалисти напускат партията и работят с Гомбърс във федерацията. По-радикалните се изказват против войната и ги арестуват. Юджин Депс е арестуван през 18-та, осъден е на 10 години затвор и когато излиза през 21-та помилван, Социалистическата партия е сразена. Партията не си връща предвойната сила дори през голямата депресия. Гомбърс и Американската федерация на труда са станали гласът на американските работници.
Американизмът се оказва заместител на социализма за много работници. Все пак той означава, че средният човек може да го постигне, че американският стандарт на живот е нещо, на което всички американци трябва да се радват. И така идеята за класово равенство е нещо, което укрепва силата на социализма в Европа, но винаги е било част от Америка. Американизмът заглушава социализма и го прави ненужен за много от американските работници. Но социализмът оцелява в Северна Америка. Социалистическата партия отпада от политическата сцена в САЩ, но някои от фермерите, прегърнали идеалите му, отнасят политиката си на север, в Канада. Днес американците мислят за Канада като за по-радикално, по-социалистическо място. Иронията е, че първите социалистически политици и интелектуалци в Канада са американци. Това е нещо, което днес хората са забравили. Социализмът в Канада е внос от Америка. Между 1898 и 1915 почти 1 милион души емигрират от Америка в Канада. Привлечени от ефтината земя, повечето се заселват в западните провинции Алберта, Саскачуан и Манитоба, последната северноамериканска граница. Носят умението си да изкарват хляба си от земята, както и политически убеждения, избояли от жизненият им опит. Фермерите от канадските провинции и северната част на САЩ през втората част на 19 век се сблъскват с едни и същи проблеми, като отглеждат зърно. Чувстват се измамени от железниците, от банкерите, усещат, че пазарните условия са против тях. Вместо да го възприемат като обективни пазарни тенденции, те ги персонализират и банкерите, железниците и адвокатите са техни врагове. В края на века протестираш така: ей, чакай малко, защо да не ги национализирам? И след като институциите се съпротивляват, повече от логично и доста бързо се ориентираш към радикализъм. Радикализирани са в Канада, така както същите хора, същите организации са в Щатите. Но нека повторя, тези организации се зараждат не в Канада, а в Съединените щати. Всяка по-голяма организация на американски фермери се появява и в Канада под някаква форма. През 20-те тези организации и последователите им печелят влияние и с прерийните провинции. Вече скоро могат да влияят на изборната политика в Манитоба, Саскачуан и Алберта, само заради броя си. Но едва когато голямата депресия започва в прерията през 20-те, не 30-те, с суша, колапс на зърнения пазар, фермерите започват да виждат как се образува тяхна независима политическа сила. През 1932 от конференция в Саскачуан се появява нова политическа партия – социал-демократите, КСДП. КСДП е нещо като голям взрив сред радикалните групи, радикални фермери, социалистически работнически съюзи и радикализирани социал-интелектуалци. Много са в университетите, много са в протестантските църкви. Събират се и пишат платформа, която призовава към социализация основно на средствата за производство и финансовите средства. Това е класическа социалистическа платформа. По-късно партията смекчава платформата си, за да привлече повече хора.
През 1944 КСДП печели общинските избори в Саскачуан. Става първото социалистическо правителство в Северна Америка и остава дълготраен отпечатък върху канадската политика. КСДП остава на власт в Саскачуан до 1964 и една от последните й постъпки е да въведе социализирана медицинска система, която налага в началото на 60-те и която е толкова привлекателна, че насочва канадската политика в тази посока по-късно през 60-те. Идеите на КСДП са приети от управляващата либерална канадска партия и либералите са тези, които накрая въвеждат националното здравеопазване в Канада. Социализмът получава по-широка подкрепа в Канада, отколкото в Съединените щати. През 1961 КСДП става нова демократическа партия. Все още е силно социалистическа и е политическа сила. В Америка някои от идеите, изказани от социалистите, също си пробиват път, като осигуровки за безработни, социални осигуровки и 8-часов работен ден. Но самият социализъм така и не се развива. Останете с нас за втория епизод на Земен рай. Възхода и падението на социализма. За идейно, аз съм Бен Лотенбърг. Следващия път в Земен рай. От Китай до Англия, през Израел и Африка, много поколения лидери налагат крайно различни визии, докато социализмът набира сила по света.